Здравейте, вие сте с България в 60 минути във вторник, 2 юли. Разгарът на лятото още не е настъпил, а вече БНТ Нюс БГ съобщава за два инцидента на морето заради опити от летовници сами да спасяват давещи се туристи. Спасителите съветват, ако забележим човек в беда, веднага да им сигнализираме, защото не всеки е подготвен за рисковете, които крие морето. На този фон от началото на седмицата спасителите по плажовете вече трябва да са в пълен капацитет. Макар да е типичен за август, така нареченият сологан или мъртво вълнение изненадващо се появи още в края на юни и направи морето изключително опасно. Имайте го предвид, защото безотговорността е в основата на инцидентите, за които споменах току-що, изтъкват спасителите. Специален влак с ретро вагони ще пътува всяка събота и неделя през юли по маршрут от гара Септември до гара Велинград и Цветино и обратно. Поводът са 51-те велинградски празници на културата. Първият такъв влак е на 6 юли, тръгва на 6 юли, това е празникът на Велинград. Композицията е много интересна за любителите на теснолинейката, тъй като ще се движи в състав от два ретро вагона, един стандартен пътнически вагон, бюфет вагон и вагон-фургон. Теглени ще са те от дизелов локомотив. Това е своеобразна палитра от различни периоди на съществуването на теснолинейката. Повече можете да прочетете на БНТ Нюс БГ Айде научите в следващите дни от нашето предаване. Ето и някои от темите до 6. Дългогодишен проблем с мобилните оператори продължава да мъчи жителите на благоевградското село Логодаш. Ще бъде ли намерено решение, гледайте в България в 60 минути. Вандалски акт в Звънарци завърши с граждански арест. Мъж изпочупи с чук детски кът в селото. Създадоха детски полицейски бележник за оценка на поведението на пътя на родителите. Днес отиваме в Дупница, село Логодаш, село Гранит, село Звънарци, във Варна, Добрич, София, Тросковския манастир и в Пловдив. А наживо предават Ксения Ангелова, Стоян Радев и Невелина Нягулова. Ето ги и тях. Първо към Ксения. Здравей! Здравей, Мариана! Днес колегата Анатолий Костов проверяваме какви са условията в автобусите от градския транспорт в Дупница и защо хората недоволстват само след минута сме ние. И към теб, Стояне, здравей! Здравейте! Едно българско село остана без училище заради разразил се пожар през почивните дни. Къде ще учат децата на село Гранитово, ще разберем по-късно в предаването. И Нивелина и нейната история днес. Здравей! Здравей, Мариана! Днес от Варна ще ти разкажа за един ремонт на междублоково пространство, който продължава вече близо 9 месеца. През това време на хората им се налага да газят в кал и в прахоляк и за сега не се вижда края на този ремонт. Подробностите след малко. О, нямат край неволите ни. Започваме! Екипите на България в 60 минути продължават проверките на условията в градския транспорт, който се ползва от много хора. Вече показахме жегата в Руси и в Пловдив, където е доста горещо по това време на годината и без това. А пък в автобусите няма климатични системи. Сега отиваме и в Дупница, където според хората пътуването също е предизвикателство. Защо, ще ни каже Ксения Ангелова наживо. Ксения, заповядай. И още нещо, Мариана, което казаха хората, че срещу билет от 1 лев получаваш едно незабравимо пътуване. Ние решихме да се възползваме, да се повозим в градския транспорт, за да видим лично какви са условията. Можем да кажем, че в част от автобусите няма климатизация, в някои от тях прозорците не се отварят, липсват сенници. Изобщо пътуването в горещите дни е наистина непоносимо. Нека обаче да чуем първо какво казаха още хората. Разбираш се, че е горещо. Няма климатик. Понекога оставят вратата отворена, което е забранено, но хората не трябва да се задушават. Това е положението. Непоносимо горещината. Аз пътувам сутрин. През лятото такси. След обяд такси си хващаме. Трябва да има нещо в тях.
някой вентилатор или не знам. Аз съм обиколил целия свят. На друго място има ли такъв транспорт, ми е интересно на мен? Има и на друго място. Но в цивилизованите страни, как ние не можем да минем още към тях, това не съществува. Там не може да се качиш, ако... И това и веднага ще ги свалят от това. От транспорт и ще кажат, така не става. Ние плащаме. Не сме доволни, защото първо са много малки. Автобусите малки. Това е голям квартал с много хиляди жители. И няма как да отпуснаха втори автобус сутрин за работа, когато тръгваме ученици и работещи. Заради учениците отпуснаха втори, обаче те понеже са малки и не стигат. Не стигат, просто сме един върху друг. Автобусите, които видяхме, са на частна фирма. Ние се свързахме с собственика на фирмата с молбата да присъства днес на прякото включване или евентуално някой от неговите служители. Това обаче не се случи. За това ще разговаряме сега с кмета на община Дупница, господин Дангов, който е тук при нас. Здравейте! Здравейте! Първо да започнем с това. Общината запозната ли е с този проблем в градския транспорт? Проблемите са ясни. Автобусните линии градските са 5 на брой. Една от които е номер 5 е общинска, с автобуси, които имаме ангажимент да покажем до края на годината, че проекта има така наречения устойчив тип. Изпълнени са мерки по така наречения интегриран градски транспорт, проект, който е изпълняван назад във времето. И въпреки това виждаме наистина ужасните условия. До сега има ли подавани сигнали? Хората много често недоволстват социалните мрежи, ние всички ставаме свидетели на това. Всичко това, което казах хората, е вярно. За съжаление, през последните 30 години в градския транспорт изобщо не е инвестирано, говоря от страна на частната фирма. В далечната 89-та година градския транспорт беше общински. Общинското дружество, държавното тогава държавно автомобилно предприятие Станке Димитров вече не съществува. Частниците обаче не си направиха труда през тези 30 години, държа да го кажа, да инвестират в автобусния парк. И затова сме го докарали до там. Автобуси, които са на практика малко по-големи от микробус, да бъдат пригодени да изпълняват обществения транспорт, наречен градски транспорт. Далеч сме от тези стандарти. Аз се извинявам на всички онези, които ползват услугите на градския транспорт. Имам обаче амбицията, тъй като европейските програми предполагат и това, да бъдат закупувани електробуси, анонсирам го пред вас и пред вашите зрители, и от тук нататък ще трябва да се наложи да се погрежим пак ние. А само да попитам все пак, поправете ме, ако греша, но общината сключва договор с тази фирма, нали така? Вярно. Общината от тук нататък може ли да осъществи някакъв контрол? Контролът е по отношение на разписанието и изпълняване на часовете, които да покриват, например, най-далечната линия от най-големия жилищен квартал Бистрица до лекарствения завод, сегашната Тева. А що се отнася до условията, нищо не може да направи. Ако по договор не се изпълняват условията, аз предполагам, че по договор би трябвало да пише, че автобусите трябва да се стопанисват и да отговарят на някакви изисквания. И това е вярно, което говорите. За съжаление, ние понякога гоним само разписанието, а не условията, при които се водят нашите съграждани. Имаме пропуски, затова казвам, че разработваме проект за закупуване на електробуси, които да отговарят на модерните европейски стандарти за екологични норми. И все пак, докато това се случи, знаем, вече не е ясно от други общини, че това е много скъпо, отнема време. До тогава какво може да се направи за хората, така че те да се возят в едни нормални условия? Общината може ли все пак да направи нещо? Най-лесно е да скъсам договора на сегашния частник, който покрива градските автобуси, само че ще влезе в невъзможност да осигурим обществения транспорт, тъй като това е нужда, която се нуждаем всички. Да има алтернатива на такситата и частните автомобили. Но ще проведа разговори то в спешен порядък. Не, че вашето идване ще го ускори. Напротив, има го за ангажимент. Още утре ще ги поканя въпросните представители на частната фирма и ще попитам в тези жеги, особено предстоят още по-горещи дни, август, юли и август, ако смятат така да изпълняват курсовете, аз лично ще бъда много недоволен от ако ми кажат, че ще продължават по същия начин. Добре, имаме обещание от господин Дангов. Ще проследим какво ще се случи, но да ви попитам и все пак, ако се прекрати такъв договор, какво се случва? Неустойки има? Форс-мажорни обстоятелства трябва да покриват други транспортни средства от други общини
или пък хора, които да искат да се занимават с това. Градският транспорт винаги е бил в конкурентно непредимство, подчертавам да го кажа, от такситата. Такситата могат да вземат пътници 1, 2, 3, да се комбинират и на цената на билетчето едва ли не да возят до работното място, нещо, което е забранено. Градският транспорт има квота, която трябва да изпълнява. Не се дофинансира от общината, тъй като е трудно това. Държавата по никакъв начин пък не покрива градския транспорт. Тоест ангажиментът е пак на общините. А фирмата получава ли изобщо някаква санкция, ако не си изпълнява задълженията? Получава. Има такива налагани през годините назад. Аз съм се въздържал до сега да го правя, но ако се наложи, ще го направя и това. Каква е тази санкция? Можем ли да кажем? Имуществена, и то се удържат от субсидията, която трябва общината да покрива на частната фирма, т.е. да компенсира разликата в цената на билетчето и действителния разход, който е направен за, да речем, на един курс да покрива. И тъй като казахте, че контрол самата община не може да осъществява, изобщо има ли в случая някакъв орган, някаква институция, която все пак да наблюдава за тези условия, дали са нормални за пътниците, които пътуват в най-горещите дни? Има много институции, като се започва от Държавната автомобилна инспекция, органите на РЗИ, общината или пък областния управител. Просто трябва да има воля. Извинявам се още веднъж на пътниците, които ползват нашите граждани и гости на града, нашите така наречени градски автобуси. Благодаря ви много. Ние ще продължим да следим тази тема и се надяваме да има някакъв резултат. О, Аксения, ти направи каквото можа, въртя, сука, какви ли не въпроси му зададе на твоя събеседник. Обаче истината е, че освен едно извинение, пътниците в Дупница няма какво да получат и явно наистина ще си се возят в жегата, докато не бъде изпълнен някой европейски проект, което означава поне година да мине. Благодаря обаче за това пряко включване и че направи всичко възможно, за да, така да се каже, извиеш ръцете на хората от местната власт. Сега пак по проблем, който следим. Жителите на Благоевградското село Логодаш от години плащат високи сметки за мобилен телефон и интернет. Ние сме ви разказвали и показвали този казус. Причината е роуминг, мрежата на операторите от Северна Македония. Те покриват и част от нашата територия. Иска им се. Ще бъдат ли взети мерки и как се справят местните? Вижте в репортажа на Алим Исанков и оператор Любен Панков. Между 3 и 6 лева излиза няколко минутен телефонен разговор за жителите на пограничното село Логодаш. А сметките в края на месеца, вместо очакваните до 30 лева, повечето хора плащат близо 300. Аз съм го спрела роуминга с оператор. Защото влезеш ли в селото, даже още преди да влезеш в селото, ти идват SMS-чето. Роуминга отдавна го изключвам, от години. Защото преди 2 години не го бех изключила и си заплатих така една солидна сума. Отидах на 300, без да говоря и така. При една проверка към оператори се оказа, че съм говорила с извън страната. В даден момент, примерно, когато се връщам от Гърция и забравя да си го настроя, и в момента, в който влизам преди входа на село Логодаш, там се губи обхвата на почти всички наши мобилни оператори. И тогава вече македонският оператор е по-силен и веднага се включва. Заради дългогодишния проблем с мобилните оператори, много от хората сменят местожителството си и отиват да живеят в по-отдалечени малки населени места или в областния център Благоевград. Това е и основната причина Логодаш да е едно от малкото населени места близо до Благоевград и до автомагистрала Струма, чието жители вместо да се увеличават, да намаляват. Като идват при нас снаха ми, свакята, те не ползват телефоните, защото веднага се е включил македонския оператор. Изключват телефоните или изобщо не дигат. Явно има сигнали, хората наистина се оплакват и са идвали, даже есента беше от София, дойде някаква група тук в кметството, отидоха да замерват, но абсолютно нищо не се е променило. Потърсихме и позицията на трите големи мобилни и интернет оператора в страната. Отговор получихме само от един. В него се казва, че са запознати с проблема в малкото населено място и в момента се изгражда нова кула, чрез която ще има техническа възможност да се монтира ново оборудване, което да осигури нови честоти за интернет и разговори. По този начин ще се увеличи качеството и достъпа на мобилните услуги.
Чудесно, още една форма на тормоз. Регистрираме и още един срок от поне една година, в който ще се строи кула, за да бъде евентуално решен проблема на тези хора. Сега към друга история. Вчера един човек ни разплака, защото през сълзи на очи той разказваше как е гасил пожара, в който беше изпепелено на училище в село Гранит, община Братя Даскалови. Това е съвсем близо до Чирпан. А човекът, който ни разплака, беше кмета на село Гранит. Сградата се срути до основи. Виждате, може би, сега зад гърба на нашия репортер там. Стоян Радев, Иван Янев е зад камерата, за да ни кажат има ли яснота за причините за пожара и какво следва от тук нататък, къде отиват да учат учениците на есен от училището в село Гранита. Стояне, заповядай. Здравейте, намираме се в двора на изгорялото училище, което вероятно няма и да бъде възстановено, но пък добрата новина е, че децата от село Гранит ще има къде да учат и тепърва ще бъде осигурено всичко това. Министъра на образованието и науката, професор Галин Цоков, чуйте повече какво каза в тази връзка. Какво направихме вчера и какво се уточни вчера с представители на общината, заместник кметовете на общината, директора на училището в общинския център. Там има едно крило, което не е използвано досега и което има възможност да се отремонтира 4 стаи, които са достатъчни за учениците от това училище, за да могат те на есен да започнат да учат в общинския център. Той се намира на 8 км от самото село. Има училище на автобус, който ще извозва децата. Всъщност колегите от общината ще подадат това, което изчислят като разходи, които ще са нужни за подготовката на тези стаи за новата учебна година до Министерството на образованието и науката за финансиране. Осигурено е това къде ще учат децата, те са над 35-38 и къде ще работят учителите и директорите за следващата учебна година. Професор Цоков обеща да потърси средства, за да се подпомогне общината за ремонта на тези помещения в училището в община Братя Даскалови. Сега тук е и заместник кмета от община Братя Даскалови. Само така да кажете какво предстои от тук нататък. От тук нататък предстои в понеделник на извънредно заседание на Общински съвет да се вземе решение, с което училището в Гранит да се пребазира в сградата на средното училище в Братя Даскалови. Предстои да направим основен ремонт на втория етаж на източното крило на сградата, където да се помещават децата заедно с педагогическия персонал и за началото на учебната година да сме готови. Тоест, това училище ще остане отделно училище, а няма да бъде слято с друго училище? На този етап, да. Добре, а какво ще се случи тук? Тук, за съжаление, към момента не виждам алтернативни възможности за възстановяване на сградата, тъй като бюджета на нашата община е ограничен за възстановяване на нанесените щети. Министър Цоков е бил тук. Той какво ви обеща за този ремонт, който предстои? Ще се намерят ли средства от общината? От министерството ще се намерят ли средства? С министър Цоков обсъдихме възможностите за пребазиране на училището и настаняването в училището в Братя Даскалови. Имаме уверението, че от Министерството на образованието ще имаме пълна подкрепа за възстановяване на сградата, да може да я пригодим за ползване за учениците през новата учебна година. Така, сградата тук, как ще бъде обезопасена? Защото имаме и въпрос от студиото. Към момента... Да, моят въпрос е свързан точно с сградата. Какво ще се случи с това място там? Какво ще се случи с тази сграда? Дали ще бъде... Каква ще е съдбата й? Каква ще бъде съдбата на тази сграда? Какво ще се случи? Останките, как ще бъде обезопасена тепърва? И въобще какво ще се прави тук? Тя ще бъде в полза на децата, защото тя така е и такава е волята. Всъщност на хората, които са правили това училище. К
Към момента сме поставили ограничителни ленти за обезопасяване на сградата. Предстои с механизирана техника да почистим терена. Също така да кандидатстваме и към Междуведомствената комисия по бедствия и аварии за евентуално възстановяване на сградата. На този етап не мога да кажа повече информация. Обаче ми се вижда доста опасно ми се струва. Само тези ленти ще успеят ли да спрат децата, които така или иначе са любопитни и са във ваканция? Няма начин да ги спрете. Няма ли да има охрана тук? До тази сутрин продължаваше да горят части от сградата и нямаше как да изпратим хора, които да почнат разчистване на терена. От утре ще започнем почистване на терена. А към новата сграда да ви върна, какви пари ще трябват? Какво там трябва да се случи, за да стане пригодна за учене? Тепърва правим количествено-стойностна сметка за необходимите средства, които ще трябват. По груби сметки са около 300 000 лева, но все още нямаме окончателна цена, която... А има ли осигурен транспорт, училищен автобус от селото и от общината до селото и обратно? Да, за всички деца на територията на община Братя Даскаловия се осигуряваме безплатен транспорт от населените места до приемащото училище. В случая и за децата от граничите има осигурен безплатен транспорт. Колко деца учиха в това училище? 40 и през настоящата учебна година също са 40 деца. А с персонала какво ще се случи? Те ще бъдат ли съкратени или част от състава, или ще останат в същия състав? Не, те остават. Пак казвам, ние пребазираме училището, не го закриваме. Училището продължава да функционира по същия начин, с същия педагогически и непедагогически персонал. Просто учебният процес ще се осъществява в сградата на училището в Братя Даскалови. И така. Обаче не ми казахте тук тази площадка, какво ще се случи с нея? Ще бъдат ли децата, ще могат ли да играят отново? Да, разбира се. Но при обезопасеност, да, и условия. Абсолютно. Само да ми кажете и няколко думи за пожара, така да се върнем в фаталния ден. Защо е имало, виждаме в близост, треви, които са до сградата, вероятно и храсти, вероятно те са допринесли за прехвърлянето на огъня върху сградата? Значи пожара възниква на 30 около 14-20 часа в близост до района на училището, а не в двора на училището. Поради силния вятър се разраства бързо и обхваща гористата место, с която е в района на училището. Поради силния вятър се възпламеняват дърветата, оттам и покривната конструкция на сградата. Това училище обаче е построено с доброволен труд, с доброволни средства. Разговаряли ли сте вече с местните хора? Дали имат готовност те да направят така, че тази сграда, макар и държавата да даде някакви пари, все пак и те да се включат, за да може техните деца и историята на селото да се съхрани и училището да има село? Местните... По-скоро селото да има училище. Местните жители имат огромно желание за възстановяване на сградата. Утре предстои среща да направим с част от тях и да обсъдим възможностите за в бъдеще. А тук хората в това село с какво се препитават? Наоколо някъде работят ли? Имат ли достатъчно средства за си водят и децата, ако нещо се случи, така че училищния автобус да не може да стигне до общината, до общинския център? Заисти са предимно в индустриална зона Стряма. Също с транспорт извозват работещите. Заетостта в селото е голяма. Оптимист ли сте, че може всичко от това да се възстанови и че учебната година всъщност ще тръгне нормално за тези 40 деца от село Гранит? За възстановяването на сградата на ранен етап, да кажа, за новата учебна година със сигурност ще продължи нормално за децата от Гранит. Благодаря ви много. Това е всичко от тук към момента. Надяваме се наистина нещата да се подредят така, че децата да тръгнат нормално на училище, а дай Боже, някой ден тази сграда тук, която е историческа за селото, отново с доброволен труд на хората от селото, да се случи и децата да останат да учат в това село. Да, дай Боже, ама надали едва ли ще бъде възстановена сградата наистина. Аз попитах какво ще стане с нея не за друго, а за да не остане, защото най-лошия вариант е да остане ето така, както е в момента, с търчащи някакви остатъци, останки, които освен че могат да бъдат опасни, също са
страшни за гледане и създават призрачен вид на всяко едно българско населено място. Пък има много такива останки, съгласете се, още от време оно, от близкото ни минало, които стърчат като грозни скелети и така създават неприятно усещане за всички. Иначе, наистина би било добре, ако бъде инвестирано в ако не същата сграда, то поне е в някакъв център, който да бъде използван от местните жители. Стояне, благодаря ти. Ето какво още ще видите в предаването. Намираме се в театралната гардеробна на БНТ. Разберете кои са най-старите костюми и кои известни личности са ги обличали. На традиционен пленер, посветен на архитектурните ценности на Пловдив, се провежда в града в продължение на 3 дни. Сега за един инцидент, който наистина буди недоумение. Мъж от кобратското село Звънарци беше задържан след граждански арест. Тоест, съгражданите му са го хванали и са го въдворили по някакъв начин и са го обезоръжили, защото е използвал чук, за да потроши детски кът. Бива спрян от местни жители преди да нанесе още по-големи щети на детската площадка, изградена по Европроект. Може би е настроен срещу Европейския съюз по някакъв начин, но надали има такъв дълбок смисъл. За поредната вандалска постъпка разказват сега Павел Петров и оператора Деян Маринов. На общинското имущество посегнал 38-годишен мъж от селото. Във видимо нетрезво състояние, той е спочупил пейки и люлки в детският кът. Но бил спрян от хората, които в следобедните часове отмаряли на сянка в близкия парк. Седнахме тук 5 души. Някой чука и викаме, кой чука бе? Обърнахме внимание с чук и с нож дошъл тук на центъра. Това не му е за първи път. И гледаме как дига пейките, как събаря пейката, пейката падна отгоре му и повтори да продължи. Мъжете успели да задържат извършителят и да се обадят на кмета на селото. Дойдох на място и установих, нали, щетите, какво е направил. Удрял е с един чук по железата на люлките, изкъртил пейката, кръка на пейката е счупен и не знам дали ще се завари, понеже, нали, е от чугун. Тръгнал да удря и по чешмата, обаче тук очевидци, нали, двама-трима, успели да го спрат. Обадих се на 112, полицията дойде на време, задържаха го и на сутринта го освободиха. Оказа се, че това не е първото провинение на мъжа. Когато е пиян, започва, нали, да буйства и да тормози, нали, жителите от селото. Преди месец започна пак, нали, да се разправят и се стигна, нали, до побой. Въпросният, нали, човек беше ударен от същото лице с чук. Заплашме с резачката. И аз се заплаших. Аз на 73 години съм. Какво да направя на него? На кметицата два пъти стана посяга. Ама задушава я. Подавала съм жалба. Абе, задържаха го и после пак го пуснаха. За 24 часа задържат и го пускат на следващия ден. Хората от селото не крият, че живеят в постоянен страх. Писна ни, честно каза, ни писна, обаче нищо не можем да направим повече. Системно имаме мъже тук, които да следят, нали, и напазят. Трябва да го прибират, защото ще прави други бели, закача се постоянно. Един ден, ако е трезвен, два дена пия. Посяга не сам на кметицата, и на децата. Тук е детски кът, на селото един път видя от колко години. Едно хубаво нещо, да се забавляват, да играят децата. Потърсихме извършителя на вандалската проява в дома му, но никой не излезе. Все още не е ясно на каква стойност са нанесените щети, а хората се питат кой ще плати за тях. От кметството търсят варианти да засилят видеонаблюдението в селото. И видеонаблюдението ще установява пак същия и същия извършител на все по-голяма и по-голяма простотия. Жалко е, наистина човека си има стандарт, нестандартен стандарт на живот. Става си сутрин, обръща няколко чашки,
грабва чука или пък грабва резачката в случая и започва да върше и селото, и хората си го търпят. Още по-лошото е, че се оказва, че и властите го търпят, защото от МВР Разград съобщиха за България в 60 минути, че срещу този мъж има 47 подадени жалби и той е задържан вече 6 пъти. Очевидно, прекарванощта в участъка на сутринта се прибира вкъщи, пие един ряд и ляга да спи и на следващия ден пак така. Осъден е и на обществено полезен труд, обаче и този труд не е положил. И просто си вилнее на свобода. Ето това се казва неефективна правораздавателна система. Срамно е, господа, на тези от вас, които отговарят за това да има някаква справедливост, някакъв ред и някакво спокойствие за нормални обикновени хора и се позволява на ненормалността да властва. И отново сега за проблем, от който страдат хора на много места в България. Безкрайни ремонти и ниско качество на живот, докато траят те. Този път адресът е блок 20, квартал Владислав Варненчик, който е с 10 входа, даже май и повече. Представете си колко души живеят в този блок. От няколко месеца обаче не могат да си стигнат до домовете с кола заради ремонт. Нивелина Няколова каза в началото на предаването, че този ремонт доста време продължава вече. Кога ще свърши не е ясно, но жителите на блока се притесняват и от това, че няма достъп линейките до тях. Нивелина, от теб очакваме подробностите. Заповядай. Здравей отново, Мариана. Да, това е поредният абсурд. Една добра идея, която се е превърнала в кошмар за хората. Както каза и ти, блока наистина е голям в квартал Владиславово. Само от тази страна на улицата входовете са близо 12. Стотици хора всеки ден трябва да вървят ето по тази улица, която виждаш зад мен. Когато вали дъжд е кално, когато е сухо времето, както сега е прашно, когато има вятър, тук просто не може да се диша. Ремонтът е започнал няколко седмици преди местните избори миналата година през октомври и тогава са казали на хората, доколкото разбирам, че всичко ще приключи за максимум 2 месеца, обаче, както виждаш, това нещо и към момента не се е случило. Тук са част от хората, които живеят в блока. Здравейте, да ни кажете кога започна ремонта, какво ви казаха, обясняват ли ви нещо от общината, вие какви неудобства търпите? Здравейте. Накратко, започнаха ремонта преди кметските избори, точна дата не помня, но и бяха силни, това ще се направи, всичко чудесно ще стане. В момента състоянието е такова, че улица, която 40 години не беше правен ремонт, е в много по-лошо състояние след ремонта, отколкото преди това. Пепел се вдига във въздуха, дишат го децата от детските градини. Колите се трошат постоянно. По-нататък, където не е обезопасено, изкопано, хвърлен чакъл, не е обезопасено. Просто ужас от всякъде. И така, 9 месеца живеете в този кошмар. Разбирам сега, че не само, че продължава много дълго, ами ремонтът е калпав. Нали така? Вие сте водили кореспонденция с общината, доколкото разбирам. Кажете ни какво се случи тогава. Ами, всъщност аз писах до нашето кметство още първия път, още в началото. И тогава кметът се отзова наистина много бързо. Нашият кмет дойде, може би около 2 часа обикаляхме наоколо, обясни така поне на мен всичко и на хората, които бяха тук. Показах му места, където смятам, че ремонтът не е качествен и наистина има доста недомислици в този проект, доколкото ние можем да видим изобщо от сайта на кметството, където единствено има някакъв проект, но то е една малка схемичка, която почти нищо не можем да разберем. Но, какво ви навежда на мисълта, че нещо е некачествено? Какво не ви харесва в проекта? Ами, значи, ако отидете нагоре, примерно, ето това е предназначено за паркинг, това място. Отстрани, това, което в момента да, оператора показва. Тротуарът е, стига ето до там, до края, покрай този паркинг няма тротуар. Когато аз казах на кмета, нали му обясних, че има възрастни хора, застаряващо население, че има тук е детска градина, майки с деца. Ние не можем да вървим през пчелните пити и да си трошим краката. Той обеща да се направи един тротуар. Е там отстрани показах му места, където наклонът на тротуара е твърде голям и вероятно зимата някой може да се счупи крак. Да, някой каза, че когато вали дъжд, тук всичко се лее надолу по улицата, покрай блока. Така ли е? Да, става канал. Става канал.
Дъждовната вода всичката се затъка. Добре, и разбирам, че там, където оператора преди малко показа тази купчина с чакъл, оттам са влизали линейки, така ли е, и сега те не могат да дойдат? Не могат. Не могат да влязат, не могат да обърнат. Нещо страшно. Ето тази дама каза, че е видяла линейка, която не е могла да обърна. Да. Преди две седмици задната е гума затъна точно е тук. И до тук линейката не можа да стигне, бил човек, който има нужда от лекар. Стигна, изрови камъните и бая постоя линейката. Имал ли е някой нужда вътре, нямал ли е. Нуждата беше за линейката. Превозното средство потъна с задна гума. Доколкото разбирам, сега с този ремонт се намалява и броя на паркоместата, така ли е? Така е. Да. Така е. Пред нашия вход се събират 8 коли, преди се събираха 13. 17 вход. Сега са 8. Преди бяха 13. Пътеката е ужасно голяма. Тир ли ще влиза там? Въпросът ми не е към. Не, всъщност пред 17 вход никога не е имало паркинг. Там е било предназначено за тревна площ, където паркираха всичко, което не е правилно. В момента е направено като паркинг и е много по-добре, според моето мнение. Тоест ремонтът е замислен добре. Няма да е лошо за нас всичко това да се направи. Проблемът е, че не се прави. И пишем писма и звъним и никой нищо не отговаря, доколкото аз разбирам от кмета. Вина за това имат заместник кмета Китипов, госпожа Христина Костадинова. Не знам кои са тези хора. Ръководител на проекта, който така и ние не сме го виждали, поне аз не съм го виждала. И едва ли само нашия кмет има вина за това, което се случва, тъй като финансирането не е от нашето кметство в края на краищата. Така, добре. Да, разбира се, че може да добавиш. Защото всички говорят, че това трябва да се направи, че парите не стигат. А виждате каква безстопанственост има тук. Купища пясъци, купища камъни, колко много блокчета, погледнете, тротуарни плочки. Всичко на купища, на купища, на купища. Това са нашите пари. И тези хора ги хвърлят на пътя. Просто изхвърлят на пътя нашите пари. Това е което. Колко време да не се работи в момента тук? То 6 месеца никой не е минавал тук. Никой не е минавал. И вие виждате как са зарязани. И колко изчезнаха, къде отидаха, никой не може да каже. Ама така, никой не се интересува. Така, някой обаждал ли се? Официален сигнал подаван ли е до общината от някои от живеещите в този блок? Сега аз долу съм, по друг повод съм подал молбата. Там за моите чимчири, както ви казах. Да, те си ги унищожили, когато е започнал ремонта. Когато е започнал, казаха ми, че няма да ги унищожат, после ги унищожиха. Разбирам, че тук една бетонова плоча е унищожена, да, която хората са си направили също. А те от другите ходи. Искам да минете пред нашите ходи, там има два фрапиращи случая. Може така катастрофа да стане, че може. Големи дупки, т.е. Дупки, пътят, кози път вече е станал и чудо, че не е станало катастрофа. Трябва да минете обаче да го снимате и него. Тук. Добре, разстоянието, което всъщност. Да направим цялото разстояние. Така, улицата е дълга, може би тази, която в частта, в която се ремонтира, е дълга, може би около 200 метра, така че не можем, чисто визуално не можем да покажем абсолютно всичко, но ние отправихме един естествено въпрос към общината за този ремонт. Ще ви прочета какво пристигна като отговор от дирекция инженерна инфраструктура и благоустрояване. В момента се процедира промяна по време на строителство, което е във връзка с член 154 от ЗУТ. Причината е, че община Варна взема под внимание предложенията на граждани и на районната администрация да се направят промени в проекта. Предстои да се подпише нов договор с фирмата изпълнител и обектът да бъде завършен. Също така искам да кажа, че ние днес се опитахме да се свържем с фирмата изпълнител на официално обявените телефони в техния сайт, но през целия ден на този телефон никой не вдигаше. Искахме да ги поканим тук, за да обяснят на хората какъв е точно проекта, как точно протича ремонта, какво още ще бъде направено, кога ще бъде подновен този ремонт, но за съжаление не успяхме да се свържим с никой от тях. Има обещания от общината, че нещата ще се поднови ремонта, но кога ще стане това, към този момент това не е ясно. През това време хората в тези адски жеги и в това сухо време ще продължава да диша този прахоляк, ще продължава да се трошат колите и ще продължава да се чудят как и къде да паркират своите коли. Ама разбира се, Нивелина, разбира се, че все някога този ремонт ще бъде завършен, може би след години. Разбира се, че все някога и така
в градските транспорти на България ще има климатици и хората ще пътуват при нормални условия. Разбира се, че все някога омръзнал ни е вече да слушаме тези обещания. Жалкото е, че просто се събираме и така на група и протестираме, роптаем, показваме ние медиите тези проблеми и институциите просто дремят или си измислят някакви оправдания и нямат очите да се явят, може би защото ги е срам, на място, да застанат срещу хората, да застанат пред камерите и да дадат обяснение, което дължат на всеки един от нас. Дължат го, защото тяхната мисия е да защитават интересите ни и да правят така, че животът ни да бъде нормален, да има ред, да има спокойствие и да не цари такъв хаос и такава неразбория наоколо. Благодаря ти, иначе, за това пряко включване и сега към един представител на полицията, която е насочила усилието си към децата. Може би само там е надеждата. Тези млади умове да бъдат насочени в правилната посока, така че да не повтарят грешките на възрастните, за които до сега разказвахме. Става дума за инспектор Мая Василева от Първо районно управление в Добрич, което е създала детски полицейски бележник за оценка на възрастните. Движение по правилата е първото българско помагало за деца и родители. Ще видим повече сега за това помагало от репортажа на Надежда Карапанчева и оператора Стефан Стефанов. Първите докоснали се до бележника бяха ученици от Общинския детски комплекс Вълчик, които споделиха своите впечатления както за книжката, така и за движението по пътищата у нас. Децата могат да разберат повечето за правилата по пътя. И откъде научавате правилата за движение по пътищата? Общо детската градина. Там децата се учат повече на дисциплина и как да минават през пътя. Според мен трябва да се добавят поне специален предмет за това нещо да се учи в училище, най-вече в детската градина. Защото дете не може да мине през пешеходната пътека, да знае, че има право да мине, ама като мине един със 120, като не мога да спре, всичко е възможно. Идеята за създаването на бележника се ражда преди 8 години, когато авторът и тогавашен автоконтролер в сектор Пътна полиция провежда срещи в детски градини и учебни заведения. В осъществяването и помагат и нейни колеги. И така работата, която извършах в училищата, ме наведе на мисълта, че трябва нещо да се направи с цел превенция, се създаде нещо, което да помогне на децата и родители да спазват правилата заедно. Наблягаме на превантивните мероприятия сред подрастващи, сред малките деца, да ги запознаем с правилата за движение, да знаят как да се пазят и да внимават докато са в ваканция. Инициативата за този бележник ще допренесе по-скоро и за контрол от страна на децата към възрастните, също да спазват правилата за движение. В бележника са подбрани актуални нарушения, които шофьорите извършват на пътя, като преминаване на червено или пътуване без обезопасителен колан. Много често при беседите децата споделят, че им позволява да сядат родителите на предната седалка, въпреки че няма това право. Обясняват, че много рядко родителите слагат коланите. И това всичко, нали, така ме провокира да мисля това в тази насока, как чрез децата да накараме родителите да спазват правилата и съответно да ги учат заедно. Илюстрациите в бележника са на учителя по графичен дизайн Велина Симеонова-Георгиева, която се включва в инициативата като доброволец. Много се радвам, че успях да направя нещо за децата и е много важно още от малки да познават правилата и да ги следват. И мисля, че ако от малки пораснат отговорни, ще продължат и като големи да са такива. Вие лично като родител, как възприемате този бележник? Каква оценка очаквате да ви напишат? Надявам се добра оценка да ми напишат, макар че признавам, че всеки родител греши. Но да, децата са по-отговорни. Тая тетрадка лично ще я дам на сестра ми и ще дам тя да я попълни, ще я помогна. На колко години е сестра ми? На 8. Смятате, че на нея ще ви е по-полезно? Да. А за родителите няма ли да е полезно? Щом ще им правим оценка, дали говорят по телефона, докато шофират, дали спазват скоростта, светлините, сигнали на сестра? Ами ще бъде полезно, ама те са родителите, се решават. Аз не мога ги спра. Но мисля, че децата им харесва книжката и идеята да контролират родителите си. Независимо дали са склонни да споделят пред камера оценката си, децата се оказват много точен регулатор на родителските грешки. Докато бяхме тук, така получих обратна връзка от децата, които споделят, че много стриктно спазват указанията в бележника и се стараят родители да спазват правилата. И така родителите малко така им е неприятно, че този път са тези, които са контролирани.
И смятам, че обратната връзка е показател за добрия ефект на книжката с цел превенция. С финансовата помощ на местните комисии за борба с противообществените прояви в 6 добрички общини са отпечатани 2000 книжки, които ще бъдат разпространени в областта. Изминаха точно 20 години от последното европейско първенство по футбол, в което участва националният отбор на България. Всички помним лятото на 2004-та, когато България беше част от големия форум в Португалия. А сега, в следващите минути, Силвия Русанова и операторът Георги Христов ни срещат с Милен Петков, който е играл на европейското през 2004-та. Милен Петков призна, че този път не гледа всички срещи от европейското първенство. Доста мачове пропуснах. Поради една единствена причина, че България не участва на европейско първенство и интересът ми малко е занижен. Но мачовете, които гледах, наистина се... може би и съм имал късмет, но наистина бяха зрелищни. Фаворитите са ясни, казва Милен, а и не са изненада за никого. Германия, Испания, Франция, Италия. Германия гледах те като домакини. Мисля, че се представят доста убедително. Като се има предвид, че приятелски мачове, които изиграха тук преди европейското първенство, не показаха тази класа, но явно домакинството им помага. Феновете също и ме изненадоха на приятно. Алекс Петков, големият син на футболиста, в момента е в националния ни отбор по футбол. Милен казва, че няма очаквания дали отборът ще участва в такъв голям форум. Илиян Илиев показва, че наистина е един от стойностите треньори в българското първенство. И факта, че все още нямаме загуба, говори много добре за неговата работа. И работа естествено на футболистите. Те не се смениха, футболисти са едни и същи. Няма някаква изненада в селекцията на националния отбор, но явно треньора оказа голямо влияние така в положителната промяна на отбора. А тръпката за Милен Петков да участваш в европейско първенство е неповторима. За съжаление, много малко футболисти могат да се докоснат до това събитие. И наистина е уникално да присъстваш с много фенове, много държави. Пълни стадиони, невероятна инфраструктура. Всичко е толкова подредено, че наистина те прави много голямо впечатление. Тогава ви пожелавам и вашия син да има възможност да бъде на европейско. Аз също си го пожелавам и го пожелавам и на него. Днес е празник на спортния журналист, така че честито на колегите от спортна редакция. А сега да видим какво заснеха зад кадър нашите колеги, които следят европейското по футбол. Сред тях Стефан Георгиев, Бюлен Пимюнов, Деси Францова, Радо Любомиров, а пак Джанан Дорал събира видеята им в рубрика, която можете да следите на сайта ни ден по ден. Тук по принцип на този монитор трябва да има статистика като на колегите, но само че в момента явно още не съм го настроил като хората. 282 км. Дръпнах дявола за опашката и е го резултат. Щупи влака. Че ме свалиха на гарата, свалиха. Това е ясно. Че не знаем какво следва, също е ясно. Ама трябваше ли да вали буря, бе? Да завали, това ще е сега. Сега е спокойно. Какъв матч! Какъв матч! Еглед! Ето го, на центъра на града си има дюнерчета. Къде мога да се намирам аз, освен в заведение за бързо хранене? И на целият този фон сватба, бе. Сватба. Валери, ще му пожелаш ли нещо? Да. Какво? Същото. А именно? Нищо. Какво мислиш за това, което показаха двата състава през тези 90 минути? Нищо. Давам думата на господин Йорданов и господин Вълнстенов да кажат нещо. От мен нищо. Добре, топ. Не целия сърбира, не знам. Това не ми се беше случвало. Матч с Пендер, защото капа май покрива...
кошмар. Та история, не знам как ще описвам и разказвам. Чуй ме, Джанано, утре рано-рано, влака се хвана право към града. Нашето село пусто, опустело, вече не струва пукната пара. Странно гледам, как да гледам. Сега е края на деня. Голяма емоция наистина и от футболните запаленковци, и от нашите колеги, които, разбира се, с цяло сърце, без да се сдържат изобщо, така и трябва, показват тази емоция. Можете да я проследите на сайта ни в рубриката на Джанан Дорао. Обаче и ние ще ви я пускаме, защото последните дни от Европейското първенство, което продължава до 14-ти, са най-вълнуващи. Така че ще ви направим съпричастни на тези моменти от кухнята зад кадър от нашите колеги от спортна редакция. След малко продължаваме. Малко хора значи, освен огромния телевизионен архив, БНТ разполага и с друга съкровищница. Костюми от различни епохи, създадени за предаванията и филмите, снимани през годините. Те се пазят в Националния радиотелевизионен център, недалеч от Цариградско шосе, известен като НРТЦ, където се намира и най-голямото телевизионно студио, Студио 1 на БНТ. Анна Мария Георгиева и операторът Любен Бързаков сега ни водят в този своеобразен гардероб. В една от сградите на Националния радиотелевизионен център е скрита съкровищница от над 20 000 костюма. Истински артефакти от отминали времена. Тяхна пазителка е Диана Гълъбова, управител на театралния гардероб на БНТ. Не мога да кажа, че е най-богатата, но пък е най-истинската нашата колекция, защото всички костюми са вшити за специално за някое предаване. Колекцията заема 3 халета и се обогатява непрекъснато. Има костюми на над 50 години. Определено мога да кажа, че костюмите са били с много по-ефективен плат, интересен плат, който издържа и до сега. По-новите ми костюми по-бързо се развалят. Всички са оригинални и в запазен вид. Съхраняват се при определена температура и светлина. Костюмите са обличани от много известни личности, сред които Стоянка Мутафова, Стефан Данаилов, Тодор Колев, Георги Парцарев и Татяна Лолова. И всеки един от тях разказва история. Ето този, това ни е номер 1, който е заведен още през 71-ва година. Направете сметка колко години го пазим. С този костюм е играл Георги Парцалев в Зехте Радкия. Тези костюми са от оригиналните костюми от криворазбраната цивилизация 74-та година на Хачо Бояджиев. Това е роклята на Мариана Ламанчева, на Калоянчев, на Ружа Делчева. Както пазиме костюмите на първите говорителки. Мария Тролева, Христина Кюркшийска, Любинка Нягова, Лили Ванкова, както и мъжките костюми на Чичко Филипов, Георги Ламбрев. По костюмите човек може да се ориентира как се променяла модата в облеклото и аксесуарите през годините, разказва Диана. Модата се връща, така че както едно време са носили по-късите поли, ето че се върнаха отново. И нашите рокли са актуални пак. Предаването минаха години, върнаха от 60-те, 70-те години, и които и сега са интересни. Мъжкият гардероб е дори по-голям от дамския. Защо ли? Мъжете са по-светни и това не ми харесва, това не ми стои добре. Докато жените по-имат чувство да сама да си донагласи. Диана се грижи за костюмите вече 38 години. За някои още няма информация къде са били използвани. Случва се да ги разпознае случайно, докато гледа български филми и после ги описва в архива си. Има набито око и веднага може да каже дали даден костюм е част от поверения и гардероб. Това е костюма на баба Чучулана от детското филмче Пътеландско царство. Клончето с парата, комуто се случи, две камили злато ще получи.
Даже и епизода съм си записала. Постноятка, където я нападат козела и с копривата цялата се обрива. Много костюми има. Всеки костюм си има история от кое предаване е правено, защото винаги първоначално е ушито за специфично предаване. Ето, например, това е на Теодор Елмазов от Огледалната стая. То беше детска рубрика. Специална е, с интересна шапка. Костюмите в гардероба пазят историята на българското телевизионно и филмопроизводство, но и продължават да се използват в телевизионни продукции. Дават се и под наем. А тук всяко момиче би се почувствало като в приказка, в която принцесата си има собствен дрешник. Излизаме сега от това приказно царство, за да отскочим другата. Знаете, обичаме да се разхождаме насам-натам и да даваме добри идеи за пътувания. Целта ни този път е Тросковския манастир, който се предполага, че е основан през 12 век по време на Втората българска държава. Няколко пъти е опожаряван и събарян. Днес е запазена само църквата Свети Архангел Михаил. Светата обител се намира на около 20 км от Симитли, близо до границата ни със север на Македония. Николай Янев и оператор Анатолий Костов ни водят там сега. Предание разказва, че Тросковският манастир е създаден от трима братя. Извършени археологически проучвания през 70-те години на миналия век на това място доказват, че през 13 век манастирът е съществувал. За обителта има и писмени сведения от 19 век. Тя се споменава в Цариградски вестник, като се цитира тогавашният игумен Серафим. Той споменава, че по негово време в олтара има надпис, който гласи, че манастирът е въздигнат от цар Йоан Асен II. След голямото крупнишко земетресение през 1904 година, старият храм е почти разрушен и надписът не е достигнал до нас. Скоро след това обаче местните хора възобновяват църквата. Иконостасът е именно от този период, 1905 година, за което свидетелства и един надпис точно на иконостаса, че е изографисан от Димитър Сирлещов от Банската художествена школа. До преди 50 години в манастирския храм редовно имало служби, разказа 78-годишната Велика Грозданова. Дълги години в него свещеник е бил нейният свекър. И на черкви идваха на голяма Богородица, идваха винаги тук от околността, да прекарат тук на черква да се черкуват. На Велика е тъжно, че сега околните села Брестово, Тросково и Сухострел са почти обезлюдени. Храмът оживява само на празници и когато идват групи с туристи. Това, което наблюдаваме последните 20 години, може би е едно възвръщане именно към желанието да се възстанови манастира едно като поклоннически център, като център на православната вяра за местните и за района, защото подобно на Рилския, Хаджидимовския и Роженския манастир, Тросковският манастир е бил един от големите така духовни средища на 19 век. По пътя за обителта се преминава през интересни местности. Една от тях е наречена Кръста. Имаме данни от края на 19-ти и началото на 20 век от периодичния печат, включително и писанията на Антон Постоилов, че Кръстът е маркер на поклонниците, които минават цялото това разстояние от Рилския до Тросковския манастир, че до Тросковския манастир остава един час път. Голяма част от пътя, който води до манастира, не е асфалтирана. Желаещите да го посетят трябва предварително да уведомят служителите в храма в Симитли, тъй като през повечето време манастирът е затворен. Близо до обителта са коматинските скали. През последните години скалният комплекс също се радва на все повече посетители. От дивата природа обратно към града заради пленер, посветен на сградите с статут на културни ценности. В продължение на 3 дни ученици в Пловдив ще рисуват архитектурните забележителности и ще разказват за тяхната история на местните жители. В края на седмицата пленер ще се проведе и в София, който също ще се превърне в едно творческо ателие на открито. Преди това Галена Паскова и Васил Кръстев ще ни покажат част от красивите сгради на Пловдив. Началото на нестандартния пленер, чиято цел е да покаже и разкаже за архитектурното наследство на различните градове, е поставено във Варна. Сега организаторите гостуват в Пловдив заради изключително богатата история на града от различни епохи.
Дългосрочната ни цел е с повишаване на тази осведоменост хората да станат по-чувствителни, когато се наблюдават посегателства върху тези културни ценности, защото те са изключително важни за идентичността на всеки град, за развитието на туризма, ако щете, а и за самочувствието на местните жители. Основни участници в пленера са ученици от Националната художествена гимназия, които рисуват знакови сгради в централната част на Пловдив. Техни връстници от хуманитарната гимназия разказват на минувачите за историята на конкретния архитектурен обект. От кой архитект са проектирани, с каква функция е била сградата, ако е живяла известна личност в тази сграда, коя е била тя, какъв е приноса и за Пловдив в случая, каква е архитектурната стилистика, защо тези сгради, които са със статут на недвижима културна ценност, са ценни. Йоана Кацарска от художествената гимназия е избрала да рисува сградата на Народна библиотека Иван Вазов. Директора ми каза още в самото начало, че трябва да си избираме локации. Аз веднага казах за библиотеката, че бих искала. Защо? И много време прекарвам тук, особено в читалните, когато уча и ми се налага да пиша разни неща. Йоана работи в екип с Яница от хуманитарната гимназия, която ще представи на жителите историята на библиотеката и улица Иван Вазов. Предишното им е била станционна, тъй като е била единствената улица, водеща до станцията. Засадени са 170 чинара на двете страни на улицата и тези площи трябва да се обработват, тъй като това е културно наследство. Яница добавя, че сградата на библиотека Иван Вазов е открита на 5 септември 1974 година, а самата институция вече е на 145 години. За архитект Белин Мулов, който е творчески директор на пленера, е важно да се представи и новото архитектурно наследство и достиженията на следвоенния модернизъм, чийто представител е именно сградата на библиотеката. Става въпрос за бетонните конструкции, които се изявяват. Това е интересното, че в красотата на сградата се зависи и от красотата на конструкцията и тя се забелязва. Сред другите архитектурни обекти в пленера в Пловдив са синята къща на наследниците на големия дарител на Пловдив Димитър Кудоглу, римския стадион и военния клуб, който е една от сградите пострадали по време на черпанското земетресение. И два пъти имало пожари, така или иначе най-забележителното нещо, всъщност покрива трите купола, са изчезнали. Сега сградата е в добро състояние отвънка. Но аз си мисля, че пловдивчани трябва да поискат да се възстанови. Би било едно прекрасно съкровище на града. За опазването на сградите със статут на паметници на културата, които са частна собственост, ангажимент трябва да имат и общините и държавата. Защото съхранените постройки са обществена гордост, смята архитект Белин Мулов. Негови репродукции на знакови сгради в Пловдив ще бъдат подарявани на гражданите, които посетят поне две от локациите в пленера и се включат в мотивационна игра. След края на пленера в Пловдив, той ще продължи от 6 юли на различни локации в София. Идеята тук е наистина всички ние да оценим това богато историческо, културно, архитектурно наследство, което е запечатано в старите сгради на много български градове, не само Пловдив, не само София, Русе също. Много от тях са в добро състояние, много от тях не, рушат се, пред разпад са. Жалко ще е за това наследство. Отново споменавам това, което на мен ми е на сърце, къщата с ягодите, дано собственикът ти я възстанови. И поглед на крак към Фейсбук, страницата на България в 60 минути. Влаковете между Стара Загора и Казанлък са спрени заради пожар в района на село Ръжена. Гори широколисна гора и ниска растителност, а силният вятър затруднява работата на пожарникарите, но те намират време и човещина, за да спасят и таралежите, подплашени от огъня. Тези смели мъже помагат и на най-беззащитните. Пожарникарите от Казанлък, нашите герои, за които сме разказвали неведнъж. Браво на вас! Снимката е на оператора Иван Янев. Така се разделяме. Нека това ни вдъхновение да творим добри дела. До утре в 5 без 5.